Здравейте, приятели! В това видео ще си говорим, ще получим ли ипотечен кредит? Има ли шанс да не бъдем одобрени и да не получим ипотечен кредит? И ако да бъдем одобрени и получим, всъщност ще бъдат ли изгодни за нас условията? От какво зависи? И как да получим най-изгоден ипотечен кредит? Ако се интересувате от тези въпроси и всичко свързано с ипотечни кредити, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и ще научавате повече и още информация. Останете до края на видеото, за да научите наистина различни начини, в които може да вземете най-изгодни условия. Първо, нека да видим. Ние сме си харесали имот. Какво трябва да направим? Решаваме, че искаме да го купим. Всъщност той дали е по възможностите ни. Добре е да отидем в банка и да проверим на база на нашия осигурителен доход. Всъщност на колко пари ни осигуряват, колко ни е нетната заплата, чисто колко пари получаваме, дали сме на постоянен трудов договор, осигуряват ли ни на цялата заплата. Оттам не интересува да имаме поне 6 месеца при съответния работодател или ако се самоосигуряваме, да имаме 6 месеца, от които да се осигуряваме. Оттам какво гледа банката, дали всъщност ние сме прилежен и сигурен платец, т.е. до сега дали имаме просрочия по наши задължения, независимо дали е потребителски кредит, дали е стока на изплащане, дали е някаква друга стока, няма значение. Ипотека, кредити, стоки на изплащане, всякакви вид кредити, кредитни карти или всичко, което сме взели. Ако ние сме плащали редовно, ако имаме добър кредитен рейтинг, едно. Второ, да имаме стабилен осигурителен доход. Трето, зависимост от пазарна оценка на имота. И зависи колко процента финансиране желаем да получим. Защото, ако имота струва 100 000 евро и ние искаме да получим примерно 85 000 евро, 85%, това е да кажем търсим почти максимума на финансиране, зависи нашата заплата колко е. Защото в зависимост от срока, дали е 10, 15, 20, 25 или 30 години, ще зависи вноската. Колкото по-дълъг е срока, ще бъде по-малка месечната вноска. А всъщност, колкото не е по-висока заплата, може да си позволим по-голяма месечна вноска, по-кратък срок, с по-малки лихви или пък оптимално да имаме дълъг срок, но пък ниска месечна вноска да ни натоварва нашия бюджет. Защото не е препоръчително повече от 30% от нашия осигурителен доход, от нашата нетна заплата да отива по изплащане на ипотечен кредит за нашето жилище. Защото тогава в даден момент може да получим затруднение, да бъдем затруднени, да е трудно за нас. Така, всъщност как може да вземем сега ниски лихви и изгодни условия? Какво трябва да направим? Да вземем оферти от 3 или повече банки за един и същ срок, една и съща сума, да сравним не само лихвата, а всички допълнителни продукти, които ни се предлагат. Месечна такса, условия за усвояние, какво ще платим, всъщност при нотариуса в обща линия е между 2,5 и 3% местни данъци и такси и до 1% от цената, която запишете в нотариалния акт, нотариални такси до 1%. Оттам нататък какво имаме? Брокерски услуги, ако ползваме, колко ще платим. Това са допълнителни разходи извън цената на недвижимия имот. Всяко едно от това е важно. За повече задавайте въпроси, оставете коментари, натиснете лайк бутона, абонирайте се или просто ми пишете на имейл, ще го оставя в описанието и свържете се с мен за повече и по-детайлна информация. Ако ви предстои покупка на недвижим имот с ипотечен кредит, сега е момента да действате и да научите как да го направите най-изгодно за вас. Оставете коментари или ми пишете.